Здравейте, абонати на канала kendov.com. Днес ще обсъдим случая с баба Алино или по-скоро темата какво точно ще се случи с хората с кредит, които са си купили имот в баба Алино. Преди да продължим, искам да се извиня за това, че не съм с бизнес външен вид и с шапка, понеже получих доста критики при предходното видео. Може би трябва да поясна, не от неуважение към вас. Имахме философски спор с образование в мозъка и хирурзите оставиха някои отпечатъци върху главата ми, които не са много лицеприятни, и затова ще се налага в следващите видеа да съм с шапка. Но да се върнем на темата. Баба Алино, знаете, че стана много популярна. Дали е законно, дали е незаконно, ние не можем да кажем. Поне аз не мога да кажа. Със сигурност има много въпроси, които да се поставят. Но един от тях, в който аз съм специалист, това е кредитирането и хората, които с кредити са си купили. Това, което чух, казвам чух, не съм го проверил, е, че една единствена банка е финансирала сделките в Баба Алино. Нали, вече при колко нотариуса са били, не мога да кажа, но сами разбирате, че да се случи това нещо, значи има много сериозен пропуск, както при нотариусите, така и в банката. Сега, от моята практика, аз съм на мнение, че такива пропуски не се случват. Нали, просто не се случват, просто е така. Значи, ако има някаква нередност с документите, ще бъде хванато или от банковите юристи, или от нотариусите, освен ако не погледнат настрани. Сега, преди време бях правил едно видео за хората, които да внимават с нотариусите. Нали, тогава така мои познати нотариуси ми се обадиха и казаха, че не съм прав и не е хубаво да говоря така за гилдията. Нормално е, естествено, никой не иска да говоря така за неговата професия, но виждате, че това нещо се случва отново. Последният статут, който чух за баба Алино, е, че е издадена заповед за събаряне, което заповед ще трябва да бъде обжалвана, но това няма голямо значение, защото дори да падне тази заповед, те ще издадат нова. И новата ли ще обжалваме? И следващата, и последващата, и по-последващата, защото заповедта за събаряне не им коства нищо да я издадат, коства им сигурно 5 минутки, докато обжалването коства доста време. Нали? Така че, ако са решили това нещо да го съборят, те ще го съборят. Въпросът е как се е случило така, че да се стигне до този момент. Значи, едно е сигурно, кредитоискателите ще продължат да си плащат за имота. Така е написано в техния договор. Някои си мислят, че обезпечението е само имота, който купуват, но не, когато те кандидатстват за кредит. Там има в документите отбелязване и казват кандидатстваш само с ограничена отговорност, т.е. ограничено отговорен си само до имота, който купуваш, или си неограничено отговорен. Значи банките са взели достатъчно мерки, за да не ви хареса офертата за ограничена отговорност, така че когато подписвате договор за кредит, в 100% от случаите вие сте неограничено отговорни, просто защото другото не си заслужава. Нали, другата опция, банките, там условията, финансирането е по-малко, лихвите са много по-високи, въобще неизгодно е. Но, за да знаете какво трябва да подписвате и как да го подписвате, най-добрият начин е да влезете на сайта kendov.com. Ето го, да изберете опцията Съвет преди кредит, тук от заглавната страница, да подадете заявка за среща и аз ще се свържа с вас. Нали, тогава вече ще знаете какво да направите, още преди да отидете в банката, какво да питате, какво да гледате, ще знаете как да си направите предварителния договор, т.е. в повечето случаи ние го правим, нали, ще ви проверим имота. Защото тук в момента не мога да кажа, че се чувствам по някакъв начин на купувачите в Баба Алино, защото всеки един адвокат, който се занимава с такива сделки и направи проверка на имота, ще види, че в него и в документите нещо не е наред и ще посъветва клиента си просто да не сключва тази сделка, както правим ние, за съжаление, все по-често. Гледате телевизия, знаете, че почти всеки месец има огласяване за някакви измами с недвижими имоти. Потвърждавам го това нещо. Станаха много опитите за измами. Ние лично по една-две сделки на месец успяваме да развалим, защото и да убедим клиента, че ще има ядове, ако купи този имот.
Нали, никой не се е стигнал до там той да се сърди, напротив, много щастливи са, защото после си намират безпроблемен имот, а който си купи такъв, както тези в Баба Алино, нали, в момента, ако общинската администрация в крайна сметка бутне този строеж, личното ми мнение е, че ако той е незаконен и се оказа, че е незаконен и е издаден само върху тези удостоверения за търпимост и бъде бутнат, той трябва да бъде бутнат. Защото това нещо ще постави прецедент. Тогава вече много въпроси ще се задават за в бъдеще. Защо моето го бутате, а тяхното не го бутнахте, като аз съм по същата схема и същата система, което наистина не е правилно. А и случай вече стана доста знаков, така че не би трябвало да допускаме той да мине между капките. Нали? Но, ако това нещо се бутне, има вероятност и да не се бутне, защото там има един депутат от ППДБ, който си е купил. Нали, аз не ги разбирам тези хора, нали, защото пак казвам, ако тези хора бяха ползвали техен личен адвокат, не мога да кажа там дали са били набъркани брокери, знаете моето мнение. Нали, не всички брокери са мошеници, но там, където има някаква измама, винаги има намесени брокери. Ако бяха ползвали наистина не брокер, а адвокат или консултант като нас, нали, нямаше да се стигне до това нещо. Най-вероятно щяхме да ги засечем на време нещата и да ги убедим да не участват в такава сделка, но те така или иначе хората са се полакомили, не е станало. Нали, в момента, ако се изпълни тази заповед за събаряне на имота, най-вероятно банката, поне така пише в договорите им, ще поиска друго обезпечение. Има право да поиска друго обезпечение, което да обезпечи кредита. Ако не го предоставят, да речем друг имот, някакъв, нали, ако не го предоставиш, нали, банката има право да обяви кредита за предсрочно изискуем и да почне да го събира чрез частен съдебен изпълнител. Там вече блокиране на сметки, налагане на възбрана върху трудовите възнаграждения, нали, има си способи. Това е вече за съвсем отделно видеоматериал. Така че трябва да хората трябва да продължат да си плащат, ако не искат това нещо да се случи. Закона за фалита на физическите лица не работи, казвал съм го неведнъж, привеждал съм и примери. Не може да се позовете на него. Просто ще останете с излъгани. Той ще останете с един голям дълг към банката и никаква собственост от другата страна. Дори тази, която към днешна дата притежавате, ще бъде застрашена. Нали, така че нали, ако ви харесват канала и информацията, която давам, слушайте един лайк и се абонирайте. Ако можете да го разпространите, да стигне до повече хора и да знаят как да действат, да получават информацията предварително, преди да подписват договорите, предварителните договори, договорите за кредит, мисля, че ще бъдат доста по-щастливи и доволни. Благодаря ви.